39-годишният Кольо Рашков Рашев, който преби 83-годишната Иванка Койчева в дома и в Гурково заради 35 лева, остава в ареста. Решението е на окръжния съд в Стара Загора. Искането на служебния защитник за по-лека мярка домашен арест не беше уважено, защото Кольо Рашев е многократно осъждан за кражби и има данни, че може да извърши друго престъпление. Съдебното минало на обвиняемият го разкрива като личност с висока степен на обществена опасност. Извършил е немалко на брой престъпления от общ характер и то се по реда на глава 5 от Наказателния кодекс против собствеността. Излезнал е за последно от затвора Стара Загора преди около година и половина от поредно изтърпяване на наказание и лишаване от свобода, което по един или друг начин разкрива според мен възможността, ако в момента не бъде задържан, да извърши ново престъпление. Кольо Рашев е безработен и злоупотребява с алкохол, а с пари се здобива обикновено чрез кражби. След излизането от дома на пострадалата е посетил хранителен магазин, който се е намирал съвсем наблизо и е закупил алкохол. Рецидивистът нападна възрастната жена в неделя около 23 часа. Пострадалата беше настанена с множество рани в клиниката по неврохирургия в университетската болница в Стара Загора без опасност за живота. Предвиденото наказание за това престъпление е от 5 до 15 години затвор.